Bulgaria has a very strong potential. България има потенциал да изгради мощен газохъб на своя територия, защото има изключително добре разработена газопреносна мрежа. Българското правителство направи всичко необходимо, за да може в България да бъде създадена такава мрежа, да бъдат изградени необходимите междусистемни газови връзки. Европейската комисия и България създадоха и работни групи във връзка с създаването на електричество, но и работна група по отношение на газа. Този хъб ще даде възможност за ползване на различни източници на газ, включително и руски. Основната цел е диверсификация на източниците на газ, на трасетата и доставките. Европейската комисия ще подкрепи всички усилия на българското правителство да се разработи този хъб на територията на България. Горд съм, че страната ви е надежден член на Европейския съюз. Това се базира на три неща. Постигнахте редуциране на вредните емисии, постигнахте енергийна сигурност и ефективност. Вие вървите в посока на пълната либерализация на вашия енергиен пазар, но зачитате нуждите и на по-уязвимите енергийни консуматори. Ключовата дума в изказването на комисар Канете и на неговия екип е доверие. Преди година и половина нямаше доверие. Тогава се опитваха да излъжат Европейската комисия, да излъжат своите партньори, да се поемат ангажименти, търсейки комерциални резултати, и затова нищо не се получаваше. Находищата в Черно море, най-големите компании, Total, Repsol, OMV, Shell, дойдоха тук. Това, което беше мечта, или дето се вика на шега, даже Томислав Дончев го кръсти Балкан, никой не го вярваше. Но ние направихме така, че този проект да стане европейски проект и пред нас, пред България, да стои Европейската комисия. На практика ние правим един голям пазар. Защото ако една стока минава само в една посока, то не е пазар. Когато можем да си търгуваме газа с гърци, турци, румънци, македонци и изобщо в целия регион, и нашите тръби са достъпни до всеки, който иска да превози газ, това отговаря ли на третия либерализационен пакет? Отговаря ли на разбирането на Брюксел? Отговаря. Застават ли за нас, включително с пари, с финансиране на интерконекторите, не само с Гърция, с Турция, с Румъния, с Сърбия?